И смятай, че сме го намерили имането. Спасе, акъл нямаш. Утре се жениш, майко, само за имане мислиш. Аз ако го намеря това злато, с Богом медицина, с Богом баби, с коклюш, с Богом старце с запек. Къде е София? Та-тра-та-та-тра-та-та-тра-та-та-тра-та. Здравей, Европа! Бути, с теб съм. Боже, мамо, колко си пораснал, колко си се променил. Казах ли ти, че ето го. Какъв си възмъжал и си се разхубавил. Заприличал си на мен. Хубав си като майка си и си умен като... Майка си? Да. Как си, бе, бате? Носиш ли ми нещо от Австралия? Янче, бе, ти много си пораснала. Първо целувка и после подарък. И не съм Яна, а съм Риана. Какво си? Риана. О, Нана, what's my name? Аре, бе, чужденец, къде ходиш, бе? Абе, какъв си наедрял? Още не си женен. От нерви. Това е булка. Да, Йовка. Съхребиш. Приятно ми е, Андрей. Йовка. Ето. Като гледам, брат ми, добре готвиш. Готвите, готви. Готви. Каква палатка, какво е това нещо? Майче, ела да видиш какво хотелче спретнахме, ела. Брат, ако знаеш какво момиче видях. Къде? На площада. Ма тукаш на местна. Не знам, аз не се запознах с нея. Майче, вие двамата сладите нас. Ще се оправим, айде. Буци му, с брата нямате нищо общо. Въобще не си приличате. Стига го, ще оправя масата. Той е такъв един особен, а ти си добър, обикновен. Името е много модерно. Лютова Ико. Лютова, естествено, съм аз. А баща ми е Ико. Татко, издигнал си се. Издигнал се той. Добре, че бяха парите на мама, жената си продаде апартамента в Лозенец. Ти, баба, има още един. Ми хубаво сте го направили. 20 стаи, мамо. Всичко е пълно. Догоре. Това е рецепцията. Имаме и компютър нов, а? Вау. Може кажеш. Браво, татко. Хубаво е, нали? С двуядрен процесор, 4 гигабайта RAM и 500 гигабайта хард диск. Така ли? Стъпихме и на азиатския пазар. Пътен так. Леглата ги взехме много изгодно. Матраците са страхотни. Изкуствена пена. Не, Антибактериално. Мамо, тук има хора. Пълно е. Дограмата е специална. Оцелихме страхотно намаление. без пари. Неудобно. Как е? Да ти покажа банята. Сори. Извинете. Плочките са испански. По-ефтини са от италианските, обаче са по-добри. Ела да ти покажа другата стая. Не дейте смокли крака по килима, моля ви. Моля ти се преведи. Стига, Don't step on the carpet with wet feet. Браво, моето момиче. Идват тук, майко, хора всякакви. Заради минералната вода е. Ние още не сме се вързали към нея, ама те не го знаят. Почиват си хората, лекуват се. Цистит, хемороиди, простата. Не се бъркам. Важното е да пасят. Хайде. Сори, ама... Марио, салата. Майко, пържолите. Да. Дай да ти помогна. Ей, тежат да и пържолите. Майко. Гала, хляб.
Рангеле, Лютови ни поканиха на сватбата. Нас ли? Лицемери мръсни. Преди час говорих с Йордан. Пак ще иска нещо, затова се подмазва. Чакай да дойде баща ти, да седнем всички на масата като хората. Щеше да казва нещо важно, но... Какво се е случило? Не знам, бе, Мариче. Ако знаех, първо на теб щях да кажа. Майко, къде е Радко? На работа е. Има да направя още един курс. А баща ми къде е? Еми... Намерих един акордеонист, голям цар. Всичко свири. Бай Васил от Световрачене. Моля да се махне като. Стига. Всичко свири. Знам, стига си. Ножът се слага от дясната страна. Във вашето село ножове не ползвате ли? Ползваме, бе, мамо. С нож колим прасето. Мамо, ще ми викаш от утре. Сега съм госпожа Лютова. Привет. Сядай, мамо. Славки, говорих с Галабина, поканих съседите на сватбата. Не съм ти Славка, ще ми викаш Славея. Какво казаха съседите? Ще дойдат? Лицемери толни. Как не ги е срам, бе? Отровиха на живота, сега и на сватбата ще се дотресат. Нали ние ги поканихме? Ние. Кмета, откакто направихме хотела, не спира да прави ремонт. Харта, всеки ден. От половин година бръмчи. Като види, че имаме гости, и вика работниците. Бате, ти в Австралия имаш ли съседи? Имам. Ама и те ли са така гадни? Значи някой ден просто не знам какво ще направя. Защо само за 2 дена, бе, майче? Момче, не мога, имам работа. Още не е дошъл, пък за заминаване говори. Аз не пия. Уж. Айде на здраве. Сподай да без пари. Стига де. За тебе, сине, добре си дошъл. Айде, на здраве. На здраве. Здраве! Айде. Аре, бе, татко, не ще ни казваш нещо. Който съм не едем. Ядеме се сладко. Галабино, дай лукум. От турски или от нашия? От хубавия, от нашия. Заповядай, татко. Татко, аз стига с това лукум. Казвай какво ще казваш. Аз какъв съм? Ти си дядо Радул, бе, татко. Не. Мария, кажи ти. Ти си първият ми мъж. И последния. Рангеле, кажи ти. Ти, татко, си много голям човек. Ти направил това село... Мария, кажи. И маняр си, дядо. И патриот. Браво, моето вече. Ето аз съм аз. Цял живот търсех съкровището на Вълчан войвода и поп Мартин. Какво да не би да го намери това имане? Не ме прекъсвай. Дядо ми Чекан го е търсил. Дядо ми го е търсил. Баща ми умря, докато го търсиш. От проклятието ли? Не, от диабет. Тихо сега. 40 години
го търсих.